Ви, тома на спрях тук на Лерой Мерлина да тако. И ми прати такова да товаря на 9 км от тук. За първи път на такова късо разстояние отивам празен. Иначе се е празен по 4-500 км права. Дал ми е само селото и името на фирмата. Няма зона индустриал, няма улица, няма нищо. Не, че няма да я намерим, да, ама... десната лента, камионите. Сега забравям, че съм с камион. Трябваше да го разгледам Лерой Мерлина. Какво като е на 9 км това? Още да се забавя да кажа, че не съм го намерил. Ако... Ма то със сигурност няма час за товарене там. За къде е? За Кастел Морон. Това Кастел Морон много познато ми звучи, ама не мога да се сета къде е. Там в някои от предишните клипчета съм казвал Орлеанс. Са ми направили забележка, Орлеанс се казвало. Без С на края. Гледай сега, в България ще тръгнем да си завиват. Тука не завиват. Много интересно, в автобуса в предната част беха негрите, назад беха белите. Тук има дискриминация. Черните са изгонили белите на края на автобуса. Това е тази фирма АМТ. АМТ Флор. Флор Лес Албайс.
Това какво ще го разсипа тук? Сега в Лева Талента има забрана за камиони. То кара с 60 с саксото, а то излиза. Гледай какъв пенсионер с пунто си кара с 60 и му дръна на капът. Гледайте са, 70 за камионите, 90 за леките коли. Това племе е толкова тъпо и просто, че не е истина. То с пунтото явно си мисли, че е с камион. Се ти се караш нещастно. Радио. Излезна тук по табелките, това село Флеори, там нещо си. В такива ситуации, като ви излезе, направо гасите навигацията, не ви бърка, само и си гледате табелките, защото иначе почва ти досажда, тук наляво, тук надясно, а ти не си на там. Зона
Лаурай. А вима да не е път тук. Саран Флаури се казва тази зона индустриал. Само че дали в нея е тази фирма АМТ. Дано има. Така, тук е забранено за камион, иначе сме наляво. Такива ситуации, винаги като влезете в зона индустриал, гледате за информация. И на информацията... А, тия мацки тук какво се целуват? О, тази руста не е лоша, бе. Така, отивам да видя са за АМТ. Ай, бандата, много весело и умната.